тя е и корието къде е? Веха на кочето в кук, сега са върху четката за туалетната. Де кеденско? Ача... Очин... Да, ти е панталон. Не са ми мокри панталоните. Чорапи? Не. Аз съм в маратонки. Кори, къде мамо ти се скрила? Е, били. Благодаря. Това да не предмиша го направи. И? Те сега довърши.